Здравейте, аз съм Дени на 10 години, а това е моят приятел Косо на 8 години. Днес е нашето първо видео и се надявам то и другите видеа, които ще снимаме, да ви харесват. Тези видеа и този YouTube канал не е с цел богатство и слава за нас, а с цел забавление и за нас, и за вас. Надяваме се видеата да ви харесват и да не ги пропускате. Ние няма да можем да сме като повечето ютубъри да сме по едно видео на седмица, защото не се виждаме често и не можем да се срещнем и сме от приятелите, които просто не са си толкова близко един до друг и не могат да се срещат толкова много. Вероятно, ако се не виждат сте видеята, няма да е повечето времето е тук. Много е рядко видеята ни да са в това място. Защото ние се виждаме само на места като почивки, хотели, уикенди. С това, ако не ни виждате толкова много, вероятно защото или имаме почивка, или толкова много повечето времето се правим много видеа, ако можем с аз и Дени. Когато се срещнем заедно, обещаваме, че ще снимаме видеа. Тук ще виждате смешни и паранормални видеа, които само ние самички сме измислили. А от нас мога да ви кажа само чао! Само на всички вас! Имате много хубав ден и дано по-тъпло и дано да си спъднете мечтите, както вие. И за последно се включвам само, за да ви кажа, ако видеята не ви харесват, не ни хейтете, моля ви. Просто какво да направим? Ние сме младоци и сме начинаещи, не знаем как се прави това нещо. И ви обещаваме, че ще напреднем с това. А от сега, чао! Гледахте Creative Brothers.